Когато тишината още бе език и ароматът спомен от древно знание, природата разказваше истории само на онези, които умеят да слушат. Всяка капка носи не просто ухание, а състояние, спокойствие, покой и връзка с онова, което сме забравили. Не е просто дестилат. Това е душа на цвят, въздишка на роса, мъдрост на листо. Създадено без бързане, без шум и без претенция, с уважение към времето и смирение пред земята. Тук природата не се използва, с нея се сътворява и в този съюз всяка есенция става не аромат, а врата към спомена. Спомен за хармония, за тишина, за истина. Зен есенс, шепотът на природата.